Здравейте отново, скъпи приятели, с рубриката за вашите въпроси. Отново обаче ние ви задаваме въпрос, отговора на който може да ви донесе този прекрасен сет от изключително ценни оригинални артикули на отбора на Мерцедес във Формула 1, на Льюис Хамилтън, оригинална шапка, оригинална фанелка и оригинално яке. Плюс, естествено, победителя в надпреварата тази седмица ще получи стек Монстър. Както ви обяснихме при отговора на първия въпрос, всички верни отговори просто трябва да давате като текст под видеото, което наблюдавате. Теглим лотария и победителя печели целият този набор от артикули. Въпросът ни тази седмица е в кой брой на списание Клуб S1 публикувахме ексклюзивно интервю с Льюис Хамилтън през последните години.